Уважаеми колеги, много от вас ползват складова техника не много интензивно. Това са повдигачи, електрокари, транспалентни колички. Всичко, което има тягова батерия, се зарежда с някакъв токоизправител, които ползват интензивно всеки ден, които имат по-малко работа, всяка седмица, да речем, трябва да се зарежда батерията. Тези зарядни устройства, които са се доказали в годините, имат много дълъг живот. И последното, което си мислите да закупите и да смените, това е зарядното устройство. А поради това, че те са произведени с надежни материали, по старата технология, най-обикновен трансформатор и диоди, т.е. простичко изпълнение, ето вижте, няма какво да им се повреди. За съжаление обаче, някои от тях са произведени с технология, която води до повреда на самите батерии в процеса на експлоатация. Това се дължи на простата характеристика, така наречената падаща характеристика. По старите разбирания, акумулаторните батерии трябваше в края на заряда да се оставят да кипят, за да може да се извърши десулфатизация, да се извърши стратификация на електролита, да се разбърка смисъл електролита, да се отстрани стратификацията и до някъде изравняване на отделните клетки. Проблемът е този, че за по-новите батерии тези технологии вече не се прилагат и ние в нашите устройства имаме системи микропроцесорни или пък дори дискретни, които не позволяват кипене, загряване и изпаряване на водата. Така нареченото контрол на ДУДТ, градиента на нарастване на напрежението. В тези устройства обаче това е било непознато, макар че някои от тях са с процесори, тази функция рядко е реализирана. Както и да е. Тези устройства от стар тип съсипват новите батерии. Защо? Те не изключват, когато трябва, презареждат батериите, което е вредно, кипът, губят електролит, смисъл вода, трябва да се доливат. Нашите устройства, които произвеждаме, не допускат този режим, но сме намерили начин да намерим компромисно решение, т.е. да вдъхнем нов живот на старите устройства, които от своя страна пък са много надежни, защото това са трансформаторни устройства, които не се страхуват от атмосферни и комутационни пренапрежения по мрежата. Докато новите са малко нежнички, крехки, както новите автомобили. Все едно да сравняваме Москвич и Мерцедес съвременен. Не е лош, де. Ето и аз тук. С съвсем малко разход на средства от ваша страна, ние апгрейдваме, т.е. даваме нов живот на тези стари надежни устройства, които могат да вършат своята работа още дълги години. Защото казвам, те се повреждат трудно поради своята простота и надежност. В случая, това италианско чудо, ето виждате, характеристиката му е много проста. Има един допълнителен режим, но не е стигнало до нея, поради това, че процесорът явно си е взел годините или пък някаква друга повреда в електрониката и устройството не работи, въпреки че силовата част му е здрава. Затова ние сме направили необходимото да дадем нов живот на това устройство, но с нова зарядна характеристика. Всъщност, нищо ново. До 2,4 волта на клетка 2,5, всяка една батерия се зарежда с ток. Нищо особено. Какъвто и ток да дадете, докато тя достигне 2,5 волта, там натрупва и основния си капацитет, близо 80%, но при тяговите устройства е задължително батерията да се зареди пълноценно, да се зареди до 100%, за да може утре да ви работи
5 часа под интензивно натоварване или пък периодично да се дозарежда, ако не я натоварвате интензивно, защото всеки процент на дозареденост води до процент сулфатизация, т.е. незаредените участъци или незаредената батерия сулфатизира от стояне недозаредена. Затова периодично трябва да се извършва дозаряд. Затова тук сме предприели едно просто техническо решение с дискретни елементи, което ви гарантира, че батерията до 80% ще се зареди, а след това внимателно ще се дозареди. Поне още 2 часа, а сами ще видите, допустимо е и батерията да остане 2 дни, 2 седмици, без това да води до кипене, газоотделяне, не е нужно да се махат капачките и това удължава живота на батерията, защото клетките се изравняват, разбърква се електролита, все пак леко газоотделя, защото тук достигаме до 2,5-2,55 волта на клетка, а за сулфатизиралите батерии режимът е малко по-специален, достига до 2,6-2,65 волта на клетка даже. Но когато батерията се поизчисти от сулфата, този режим се променя автоматично. Така, иначе обслужването е много просто. Ето, подаваме напрежение от батерията. Пардон, първо включваме мрежата, разбира се. Тук нищо няма. Подаваме напрежение от батерията. Ето, батерията е 51 волта. Това е стара сулфатизирала батерия, даже не е и тягова толкова. Това не е от значение. Параметрите на устройството са си запазени. И тази сулфатизирала батерия, сега ще я включим. Тя веднага ще дигне напрежение. Ето виждате, дига. Стига до прага на изключване, изключва. Спада напрежението до прага на включване. Отново се включва и по този начин средният ток от максималния, който тук е мисля 80 или 100 ампера, се намалява по експонента надолу, докато стигне до едни съвсем минимални стойности, които не водят до презареждане на батерията, компенсират нейния саморазряд. Ето виждате, паузите ще стават все по-дълги, а индикацията ви показва зареждаме, готова или пауза, пак се включва да зарежда пак пауза. Толкова. Това е за тази батерия. Просто трябва по някое време да си погледнете часовника и да кажете, аха, изтекли са 2 часа откакто светна зелената лампа, мога да изключа да ползвам батерията. Но ако оставите, казах, 2 дни, седмица, 2, няма страшно, защото тя ще почне все по-рядко. На 5 минути веднъж ще се включи. И така, да дадем нов живот на старите кучета. Те са стабилни. Ние да не сме по-много млади. Успех ви желая! Нека штрак!